Велосипедите като алтернативен вариант за превозване на товари бяха показани в нашия град днес. Според изследванията, повечето пратки и покупки, които се пренасят в градовете, са малки по обем и колелетата са достатъчно удобно средство за превозването им. За сега са изработени само 2 рикши. Ако има интерес, ще се направят поне още 4. Товарните велосипеди се управляват лесно, но за да стане това от първия път е нужен малко опит, тъй като са с по-различна конструкция. Двата велосипеда са част от международен проект, в който участват 15 партньори, сред които Холандия, Дания и Англия. Какво е Cycle Logistics? Това е проект, финансиран от програмата Интелигентна енергия Европа на Европейската комисия, като целта му е да популяризира използването на товарни велосипеди за пренос на товари в градските части. Идеята на този проект е да се насърчи това използване на товарни колела в градски части, като се намали по този начин трафика, замърсяването на въздуха, задръстванията, шума и така нататък. Един велосипед струва около 1000 лева и може да превозва товари от 200 до 500 кг, снабдени с дискова спирачка, има усилена рама. Старозагорска фирма-производител предлага и вариант с електрозадвижване. Първи от проекта ще се възползват Международния панаир Пловдив, който ще използва безплатно двата велосипеда. Ние като естествено място за промотиране на иновации и на действия, които имат и стопански характер и така, тук виждаме и една социална значимост на това мероприятие, така с голяма отговорност го приемаме и ще направим всички усилия. Ето, сами се съгласяваме да ги промотираме тези колелета и по този начин да привлечем повече желаящи да си ги закупят и да ги употребяват. След като премине тестовия период на триколесните велосипеди, те ще бъдат предоставени на общинско предприятие Градини и паркове. С тях общинските служители ще пренасят метли и лопати за поддръжката на парка към гребната база. Предвижда се в бъдеще гражданите, които отиват с велосипеди вместо с автомобили да пазаруват в голям софийски хипермаркет, да ползват 10% отстъпка.